Това е официално извинение от Сатори. Ние наистина се извиняваме. Извиняваме се, че предоставяме най-високо качество на лазерна епилация в София. Извиняваме се, че не вярваме в бързи процедури. Вярваме в красиви резултати. Извиняваме се, че апаратните ни процедури оформят тялото ви идеално. Извиняваме се, че в стремежа си към най-високо ниво на естетика не правим компромиси с безопасността и опита. Знаем, че това е неприемливо, но... някой трябва да го направи правилно. Извиняваме се, но не се извиняваме. До 60% отстъпка за Black Friday в клиники Сатори.